Аз вярвам и се старая в моята работа, освен това, което нали, трябва да науча децата по моя предмет, е да отделям достатъчно много време по нали, такива интересни начини, за да общуваме с децата и да си говорим за това как те се чувстват, какво им е интересно. Нали. Ето в частното училище мисля, че има малко повече време това да се случи и това не е проблем нито на учителите в държавното училище, просто там са 30 деца в клас, няма толкова време, учителите са много по-задължавани да следват абсолютно стриктно всичко, което трябва да преподадат на децата и няма чак толкова време за общуване, но аз, примерно, в моето училище съм имал тая възможност, така че не знам. Но определено това, което каза, е вярно и родителите не трябва да разчитат, че училището е място, където децата им трябва да бъдат възпитавани. Те на първо място трябва да бъдат образовани там и след това могат да бъдат научени на някакви такива морални ценности, но всичко тръгва от семейството и от тия 10 минути, ако щеш, това винаги съм го казвал, когато си вземат детето и пътя до вкъщи. Защото на родителите е супер, на всеки различно, де, но като цяло в днешно време много трудно родителите да намират време за децата си. Ясно е, че те прекарват по-голямата част в детските градини, в училищата. Ето сега, примерно в нашето училище имаме лятна академия, защото не всеки може да бъде пратен при баба си и дядо си или родителите му, колкото и да са заможни, да си вземат 2 месеца отпуск и да отидат на каравана или на планина или на каквото и да е. И децата и при нас са и лятото. Но точно, когато си вземат детето тия 10 минути, в които пътуват до вкъщи или 40, защото София е лудница, да си говорят с детето или вкъщи, просто да отделят 10 минути за разговор. Ето това е страшно важно, обаче не всеки има желанието или физическата възможност да го направи, ама се си мисля, че може да стане. Аз като малък, още от детската градина, нашите ме беха научили, нали, те ми го създадоха този навик. Като се прибера от детска и се почва въпросник. Какво ядохте? С кой си игра? Госпожата какво направи? Ходихте ли некъде? Там какво видехте? Дъръбъра. И това се случва всеки ден, в който аз съм на детска, на училище и така нататък. И това, сега си давам сметка, че изградил в мене навик. Аз постоянно давам отчет на, примерно, преди на нашата сана ралка. Като съм правил нещо и си казвам, днеска така и така, това дойде, оня не дойде, друго, трето, това направихме, онова не направихме и се отчитам. И това е, сами го изградили като навик нашите, защото в началото са ме питали. И това накараха ме да си водя дневник летата, защото знаеха, че това с книгите няма да се получи. И поне нещо да правя, да се ограмотявам, да не забравя да пиша и да чета и ме караха да си водя дневник. И аз бех неграмотно дете, да ти кажа честно. И ми се появи някакъв комплекс от това, че съм неграмотен, да речем, в пети клас. И си взех да пиша на кирилица, на машинописната клавиатура, на телефона, на компютър, навсекъде. И го предадох на брат ми. И той пише на кирилица. Аз бех много горд, защото в уния неговите баш тинейджерските години беше толкова модерно да се пише на шльокавица. И имаше всякакви оправдания. Той телефона ми е от Гърция, не е български. Извинявай. И така, не знам, що си говорим за кирилица. Не ме зачем, що не? Добре, друго искам да ви питам. Родителите, нали, те са орган, който трябва да възпитава собствените си деца. Нали? Това е абсолютно нормално. На вас случвало ли ви се, като така се поосъзнаете малко, да си преминете към някакъв метод на самовъзпитание. Примерно, дали ще е провокирано от някакъв лош пример, който не ви прави добро впечатление, вие не искате да го следвате и си казвате, аз не искам да правя така, това не е хубаво и така нататък, или просто си озряваш и си имаш някакви собствени разбирания и почваш да се самовъзпитаваш за неща, които, примерно, родителите са пропуснали да ти предадат като етикет, като морално или неморално, като някакви такива неща. Всеки един родител винаги ще каже кое е добро за неговото дете и кое не е, но реално ако нямаш инстинкта, така да се каже, за самосъхранение в твоята глава, няма кой да ти помогне. И реално, когато
Реално ти сам си преценяваш кое е добре за теб и кое не е добре за теб. Всеки сам си преценя. Всеки сам си преценя, както се казва. Но реално, пак от... Днес, доста познати, не мои лични познати, но познати други и така нататък. Има, които сутрин като се събудят, първата работа им е да си купят дали бира и да почнат да пият бира. На други пък познати, сутринта като станат, закусват кафе, отиват, тренират, започват вече. Аз си... имам познати, които всички ние познаваме, които закусват бира. Да, има такива. Ами, не, интересен е този въпрос, но това става, както ти каза, нали, когато сте малко по-осъзнати, нали, вече е някакво тинейджерство. Нали. Сега, не знам, при мен имам чувство, че този момент е дошъл доста късно, вече така, като съм почнал малко по-самостоятелно да живея. Но според мен тия неща някак си се закодират пак от ранната детска възраст и от примера, който си видял за това как да възприемаш различни неща в живота. Нали. Не знам какъв пример да дам, но примерно ако някой се държи лошо на детската площадка и твоите родители кажат при нея, това виж колко е забавно, колко е смешно, ау, и ти го възприемаш така и това расте с тебе през годините. Така че не знам, аз по-скоро си мисля, че възприятието ти за живота и за това как да реагираш на дадени ситуации и хора се закодира от ранна детска възраст. Сега или от липсата на такъв пример, де да знам. Има го и това като опция. Ами не, сега ще да си противореча, но ако пък нали, родителите по никакъв начин не са ти дали пример, опитваш се да го намериш сам и тогава много зависи от това на какви хора ще попаднеш извън семейството. Има и такива примери на много добри семейства с деца идиоти. Да. Нали? Именно защото... И после как да кажеш на тия хора, че те не са се справили, те си мислят, че са дали... Къде сбъркахме с детето? Къде сбъркахме с детето, не знам. Пак, но аз повече говоря най-вече от това, което съм видял, нали, понеже нямам собствени деца да ги възпитавам все още. Но друго нещо, нали, което мене ми е голяма болка, така като учител, преди това в детска градина, там е още по-отявлено и после нали, в училище, може би съм говорил на тая тема, не знам, това възприятие, че родителите знаят кое е най-добро за тяхното дете. Mm-hmm. И тук ти няма как да противоречиш, защото нали, те са го произвели това дете със своя биологичен материал. То е тяхно, тяхна собственост едва ли не, така е до един определен момент и повече. И ти не мога да им обясниш, че те не са прави. Защото няма логика, която да го обясни това нещо. И аз, нали, тоя пример в главата ми, който давам, обаче с половиността съм си позволявал да го казвам на някакви родители, но не съм водил тази битка, именно, че нали, за детето нещо не се справя, примерно в детската градина, било то с това какво учи или как се разбира с другите деца и така нататък. И родителя казва, примерно аз ще го отпиша от тази детска градина и ще го запиша в друга. Това не е добро за моето дете, аз знам кое е най-добро за моето дете. Вие няма как да знаете, нали, това не е ваше дете. И аз си казвам, добре, вас ако ви боли черния дроб, примерно, той си е ваш. Това си е във вашето тяло, това е вашата биология, вашия черен дроб. Ама отивате на доктор, защото той знае най-добре как да ви оправи черния дроб. И когато детето е в детската градина, има преподаватели, които са там, за да се справят заедно с детето с дадена ситуация и вие не им се доверявате, защото това е вашето дете и вие знаете кое е най-добро. Не, вие знаете кое е най-добро за вашето дете според вас. Но не е задължително това да е правилното нещо. Да. Ама такъв спор няма как да водиш. И тук най-доброто за моето дете, какво мислиш за... Примерно има деца, които искат да се занимават с алтернативни професии. И в представата на родителя, за да е хубав и лесен живота, детето трябва да е отличник, да завърши, да ходи, да изкара вишо, да работи хубава, добре платена работа, да не полага тежък физически труд и така нататък, и така нататък. Обаче има деца, които дали от наивност, дали от глупост, дали... са по-алтернативни, искат да се занимават с някакви други неща, не искат да последват този пример и родителите много страдат от това. Ти на какво мнение си? Защото, нали,
знаем, че дъртите казват, като остарееш и ще разбереш какво съм ти говорил и някой път разбираш, че сте говорили глупости. Да, 90% от случаите са прави, защото са минали от там, къде си ти, но това са за тия по... по-тъпите житейски неща. Та, и това гадже ще го зарежеш и ти си такъв много влюбен и кажеш, и как ще го зарежа, аз ще ожена. И след два месеца се разделят и кажеш, ей, беха прави нашите, нали? Или вземи си яке, ще настинеш, не го пусти, аз съм тарикат. Да. И настиваш, нали? Ама има някои неща, които са малко над тия работи и всеки си има себеусещане, иска да си гони неговите неща. И аз имах ситуации с нашите. Де, стига с тия глупости се занимавахте, не видяхте ли, че не става толкова години, се пънзате. Фани намерите си някаква нормална работа, да ръбъра. Викам, ей хора, не искам да работя нещо, което който и да го сложиш там, да мога го прави. Искам да се опитвам, да се развивам в някаква ниша, в която вярвам, че аз имам какво да дам, дет някой друг не може да го даде. И, нали, те хем виждат, че ти е трудно, искат да те предпазят от тази трудност, хем като те предпазят от това да ти е трудно на 2-3-5 години и ти го правят трудно за цял живот. Много е особен въпроса. Както обича да казва Асен Кокушев, хлъзгав. Да, въпросът е хлъзгав. Аз мога да говоря тук от личен опит. Нали, това с актьорството при мен е започна от много рано. Но никога, нали, не съм бил натискан, защото пък го има и другия вариант. Нали, болна амбиция на родителите, да. Детето да стане еди какво си и, нали, те да го натискат. Не, през годините си се развивах в тая сфера до някаква степен. Нищо не е било на сила и след като исках да кандидатствам това нещо, с това да се занимавам, аз бях само единствено подкрепен. Да не говорим, нали, пък колко пари са дали нашите за това да хода в чужбина, да уча и така нататък, което обаче пък крайна сметка беше най-полезното нещо. Та така де, мен само са ме подкрепяли. Но Мишо го няма, аз за него. Файнтюнинга е много важен тук. Леките настройки, нали? Защото аз сега основната работа, която работя, е да преподавам английски език. Нали? Сега в последно време е английски език с театър, което пък много добре нещата, нали, се събраха, но аз изпомням любимия пример, който съм казал много пъти, некъде към 8 клас бех и, нали, тинейджър такъв и майка вика, айде, лятото свърши, нали, сега пак да тръгнеш на уроци по английски. Аз викам, за какво ми? Аз в училището уча по 4 часа на ден английски, за какво? Майка ми казва, не. Отиваш на уроци, аз и отидох. И, нали, този английски на мен ми помогна аз да имам работата, която върша сега, да. А пък всичко друго, нали, да. Ми помогна да се занимавам с музиката. Обаче това е малко по-различно, защото жената искала да ходиш на тия уроци, за да имаш ти умение, което после, ако си прецениш, си ползвай, но го имай. Да. Мен нашите така ми казаха, ела те научи ме да играеш някакво хоро, и аз викам, и мен ми изглеждаше старска работа, защото на събори пияни хора танцуват, аз много се разграничавах от тия неща и нашите майка ми, ела те научи да играеш, ако ти си играе, ще го играеш, ако не ти си играе, няма, и аз какъв, няма, никога няма да ми си играе и са, нали, почват се женат приятели, събираме се на хуи места, всички се фащат и аз мога да играя само правото и то нашите са ме научили пак на сила. Да. Нали, това е да трябва да те натиснат да придобиеш умение, което ти после си прецениш дали да ползваш. Обаче да те застават да го ползваш, е тук на мен ми идва проблема. Ти задължително ще учиш английски и ще преподаваш или ще го ползваш професионално това. Не, аз ще го знам. Ако така се стъкат обстоятелствата, ако това ми допада, с удоволствие ще съм много благодарен за това, че са ми дърпани ушите някога като малък. И даже да ти кажа честно, сега се чуда на нашите, могла да ме натиснат много повече за много повече неща. Е, да, аз си спомням. Ако искам да си ги ползвам, нали? Но да си ги знам. Смете, майка ми като беше. Дете си много по-податлив на. Да, беше ми казала по едно време. Айде да ходиш на китара, имаш там, не знам, бехме видели някой, който свири. Сега като гледаш рутката и викаш. Аз ако бех, мале, ама кой да знае, въобще никога не съм си представял, аз съм много така в мечтите си, нали, се разгръщам, но въобще не съм си представял, че някой занимавам с музика. Наистина, това е съвсем друг занаят, нали, и аз го правя от актьорска гледна точка, но представи си, аз да бех тръгнал на китара, да имах познанието малко да видя некоя нота или да мога да изсвира некой акорд. Мале, парутката колко щеш да е щастлив. Некой да го отмени малко, нали? Да, ама и ти при тия обстоятелства доляк ще да свири на бас и ги пръскат. Да, е, това па вече е. Тоше, чакай, кажи ти. Ти какъв искаше да станеш, какъв стана и
Какво влияние имат вашите върху цялото това нещо? Какво влияние имат нашите? Кажи да реално, почнем първо, какъв искаше? Какъв исках? Какво стана и вашите ли са виновни? Исках да стана актьор. Актриса? Като... Ма то не е късно, ние сме си говорили. Не е късно, да. Поставил съм си като цел. Никога не е късно да станеш за резил. В случая визирам себе си. Продуцентите но, на реално... Sunny Beach. Sunny Beach, да. Спасител да го взема, да бързо. Да, имам си боя. Това е под това, което показваш боя. Реално нашите са ми, въпреки че бяха доста ангажирани с работата си, нашите доста ме изграждаха като хора. Нали сега някой ще каже, да, ама те постоянно на работа, какво ще ти помогнат, какво няма ти помогнат и така нататък. Доста са ми помогнали, но реално, когато бях на 14, реших, че искам да стана финансово самостоятелен, колкото може повече от тях. Да. И прецених, че ще започна работа, първата ми работа. Да, беше 3 месеца лятото на морето, скутъри под найем електрически, беше доста доходоносно. Изкарах си хубави парички. Предшествениците на тротинетките. Да, изкарах си хубави парички, даже като си прибрах тогава вуйче ми подари първия компютър. Брат, като малък, и аз се фащах на такива работи сезонни да си изкарам пари и ги харчах по най-бълъжкия начин. О, доста си пестелив си бях от тази гледна точка. И след като си прибрах от морето, няколко месеца си давах почивка. И започнах да работя в Слиница на едно място, 4 години и половина горе-долу откарах на това работно място, като си изкарах парички. Незаконно такси? Между 2006-2007 година до 2010 да си изкараш примерно 800-900 лева за... Да, като ученик. Тинейджър 16-17 годишен си беше доста похвално и се чувстваш малко по-сигурен в себе си. И в моментната работа, която започнах, съвсем на шега, така да се каже, стана. Млад момче на 19 години, доста свободни места пуснаха. Минах си изпитите и ето вече. Днеска прави 11 години там. Днеска? Днеска. Какво ще черпиш? Мале. И после. Като на 11. 11 години станаха. Е така мина времето. И сега ще го гониш и това с актьорството или си? Защо не? Никога не е късно. Ние винаги не сме готови да ти дадеме трибуна. Е, никога тука не е късно да, когато решиш дори нещо. Да, аз казвам, закъснял съм с това нещо. Ми не мисля, че се закъснял, брат, защото това не е нещо... Примерно не е футбол да кажем, че ти имаш срок на годност 40, нали, и край. Тук проблема в България... После, въпреки това пак не е. В футбола ти може да се подвизаваш и на 50, има да си треньор вече, нали, от другата страна. Тук в България единствения... Ама не, то не е проблема, ама в чужбина е по-различно. Тук малко, нали, след едни години е малко по-трудно да влезнеш в някакви такива среди. Аз не обичам тази дума среди. Еми обаче, да, брат, ама си е така. Е, така е. Но пък в днешно време поне има много възможности човек да го направи това. Вече зависи ти какво искаш, нали, да постигнеш, защото ето ние тук сме с три камери, има още три некъде у шкафовете, светлини и такова. Трябва да си самоинициативен, да решиш какво ти се прави. Ето, аз ще те режисирам, не че имам подходящото образование, но какво от това? Имаме човек, който ще те снима, ще те монтира, така че ти само дай идея или ние. Но ти дебютира преди година или колко в песента на Лъчо и Бизака. Ми си така, беше добре, играеш си пияница, супер, ма то ти си играеш себе си. Ама не, добре беше, между другото, адекватно. И все пак не употребявам алкохол. Последните няколко месеца. Ще ни разкажеш ли? И сам виждаш. Ще ни разкажеш ли? Знаеш какво беше? Тоше, ще ни разкажеш ли? Как така се обърна палачинката и как взе това решение да прекратиш връзката си с алкохола? Откакто спрях алкохола ми започнаха проблемите обаче. Какви проблеми бе? Па, любовните да кажем. А ти може би си мислил, че нямаш любовни проблеми, защото си употребявал алкохол? Не. Реално имах си един период от време, който си обичах почти всяка вечер да си пивам по едно-две уискенце така за загрявка, когато не съм... Говорим за бутилки. Е, бутилките, когато излизаш петък сълта, нали, при мен се случваше и през вечер на моменти да си излиза. Но все пак, идва един такъв момент, който си казваш за какво трябва да го правя това нещо и прекратяваш. Ето за последната година имам буквално две напивания. На рождения ми ден и
март месец на... Разкажи за рождения ден. Е, беше много култов. Две, но като за 20. Да, чак на следващия ден. Приятели, на рождения ден на Тошко беше умопомрачаващо, беше плачевно, беше падение на човешкия дух до ниво, до което вие не може да си представите. На другия ден Тошко се обажда и аз му викам: Тоше, как е, доволен ли си от рождения ден? И той каза: много хубаво си изкарах. Обещавам ви, нито един от гостите му не беше на това мнение. Никой не можеше да каже: много хубаво се изкарах. Но пък аз но много, не е важно. Много уважих, на Тошко му беше юбилей. Той се беше погрижил да се изкара добре и на неговия си ден въобще не го интересуваше кой какво ще си помисли, кой какво ще си каже, кой как ще се изкара. Той си беше направил всичко на него да му е кеф и на него му беше кеф. И на другия ден той продължаваше да твърди, че е взел най-доброто решение, което е вала. Ема, много често правиме такива празненства за другите хора. Нали? А верно, в крайна сметка рождения ден трябва да е за тебе. И другите, ако могат да спомогнат за това, което явно се е случило. Тошко си поръча на диджея конкретна песен, на която да духне свещичките. Песента беше от тия малко по-дългите... 7-8 минути. 7-8 минути. Диджея пусна 3 пъти. Свещите, понеже едната е 0, нали, на 30. Да. Тя прогоря и се стопи и стана дупка, нали, стана на У буквата. И той дори не можа да си духне свещите, просто танцуваше и пушеше пура, докато върви тази песен 3 пъти и свещите изгоряха преди той да успее да ги духне. Феноменален. Да. Ево... Ама в крайна сметка... Историята с наргилето обаче ми е любима. Да, разкажи я. Тошко си взел наргиле от Захи. Захи естествено решил за рождение му ден да му направи отстъпка, защото Тошко е имал неблагоприличието да не го покани. И Захи е решил: о, така, не съм покани на твой рожден ден. И добре, това наргиле за 150 лева, ти ще си го купиш за 280 като стариката. И Тошко си купил наргиле, което ни презентира като супер яко наргиле, което е взел на много добри пари от Захи. Както и да е, идва бате пешо с цел багажник на аргилета, естествено. Тошко е взел на аргиле, тонката носи, правиме си там, защото Тошко се беше погрижил в ресторанта да не мога да се седи, защото музиката беше твърде силна за нормалните хора, които не са на 6 бутилки от сутринта. И ние си излезнахме пред заведението, където музиката също беше много силна. Впоследствие дойдоха полицаи, които той им се обиди, Тошко, как мога да идва. Как може да си? Аз от 2 часа съм на ду и те идват да ми правят проблем, не ги ли е срам. Колеги. Беше 2 часа, 10 и 20. Както и да е, след 8 е. И излезнали сме навън, пушиме си енергията, по едно време Тошко идва, нали, да ни обърне внимание и на нас като част от неговите гости. Той беше решил, нали, с оскъдно облечените си приятелки да се занимава повече, но дойде и до нас и взима енергилето да пуши. Тръгва си, маркуча се вади, Тошко обикаля ресторанта 20 минути, накрая се връща и казва: Тонкис, това наргиле е заминало, направете ново. Това е, както казваме ние, wireless наргиле. Първото в света. Да, па в крайна сметка, окей, бях пиян. Ти беше дармадан. Дармадан. Падах ли? Не падах. Не, брат, не, но на мен това, което ми се запечатило в съзнанието, са физиономиите на вашите. Е, да, нормално, те не са виждали и говорят от 30 години пианота, нормално за първи път. Те се радвали. Това беше повод един вид да презентирам какво говоря са отгледали за 30 години. Да презентирам. И от тук на там само нагоре. Значи ти такова дъно удари тогава, че от там само нагоре. Ти прави сметка на следващия ден, като стана, ходих у майкини да се извинявам. Браво, па, да. Браво, добре, да, си направил. Еми, така е. Това е много хубаво. Ма, прошка ли ти е след рождения ден? Просте. Това... Не, не, дали са прошките като празник тогава? Е, не, не са. Не, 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 то никога не е. Ти дах си, вика, майде, да си извиня.